бъде удължено времето. Добре, удължете времето на групите. Уважаеми колеги вносители на този проект за решение, вие запознахте ли се със становището и препоръките на Венецианската комисия, които, дипломатично казано, са унищожителни в тази посока? А те са: липсва публичен дебат, липсва диалог с експерти и представители на гражданското общество и не е ясно кои са причините, които стоят за всяка конституционна промяна, която вие предлагате. Така че Венецианската комисия дава обективен прочит на това, което се случва в държавата. А гражданското общество и експертите са единодушни посока, че сегашната конституция съответства на потребностите на обществото и на обществения договор. До сега вие не дадахте ясен знак защо сега, защо така набързо по-пожарникарски вкарвате този проект за решение и да ви кажа, той пък не отговаря на дневния ред на обществото. Отворете се очите и вижте, хора умират пред болниците. Икономиката умира, а можем да кажем, че и държавата вече умира. Това е дневния ред на обществото. Но, да си призная, вие постигнахте своята политическа цел. Малко по-далеч от микрофона, госпожо Митова. На всички е ясно, че искате да стискате властта до редовните избори и вие да провеждате избори така, както си знаете. Но гражданите протестират вече 138 дни. И справо, не им хвърляйте прах в очите, че искате и правите реформи. Те не отговарят на дневния ред на обществото. Затова ние няма да подкрепим този проект за решение.